Сега второто клипче, понеже стават дълги клипчетата, второто клипче ще покажем присаждането на самата пита на самия маточник. Така, след отрязването на маточника търсиме пита. Естествено, опушили сме пчелите, по-лесно да стане манипулацията, да е гола питата. Правим една дупчица, колкото може, така, да не потечеме, да все пак мерки за безопасност против кражби. И присаждаме самия маточник. Може да се присажда по-високо, по-ниско, кой както си е свикнал. Колегите слагат на самия маточник клечка, за да не падне. Аз го притискам. За всеки случай може да се обезопаси с клечка. Ето тук се вижда, когато няма пчели, самия маточник как изтъняват върха и го подготвят майката да се излюпи. Някой казва, че може да се натопи малко мед самия маточник, но върха не трябва, защото може да се спре притока на кислород. Така, може да намерим една клечка от хибрид, от клечка за зъби, случайна клечка, да го подпреме за всеки случай да не падне. Падне ли, може да се обърне, падне на дъното и да бъде манипулацията неуспешна. Така, придаваме го, може да се придаде в средата на семейството. В момента, понеже не съм изчакал доста време, поне 2-3 часа, придавам го веднага. Има още стари пчели, в кошера ще го придам в крайната пита и след 1 час ще го разместя в средата. Това е, спри го.